И здравейте хора, днешното видео отново ще е за добавка, която аз приемам и ще ви обясня защо аз съм решил да я добавя към моя хранителен режим и с какво тя ми помага. А добавката е именно креатин монохидрат. Искам да ви информирам, че приемам креатин от по-малко от месец по 5 грама на ден и все още не мога да усетя неговите ползи, а искам само да ви информирам защо аз реших да започна да пия креатин монохидрат. Креатина като цяло помага с увеличаване на работната тежест, с която тренираме в фитнеса и води до по-добри резултати в залата. Има един мит относно креатина, а то е именно, че креатина съдържа вода под кожата, а в действителност креатина задържа вода в мускулите, което ни кара да изглеждаме по-релефни и по-масивни. Доказано е, че креатина подобрява нашата сила и интензивност по време на тренировките. Креатина може да увеличи нашата сила и издържливост до 15% в залата. Добавката креатин може да ни помогне с по-бързо възстановяване от самата тренировка, както и да избегнем чести контузии и наранявания по време на самата тренировка. Креатинът е една от най-ефективните добавки за покачване на мускулна маса и сила. Искам също така да кажа, че креатина е напълно безопасен. Креатинът е естествено вещество, което нашия организъм създава натурално и приемано чрез добавка изобщо не вреди на нашия организъм. За да приемем 5 грама на ден креатин, ние трябва да изядем супер много червено месо, което първо не е ефективно, второ е супер скъпо. Затова доста хора избират да си набавят креатина чрез добавка. Има една спекула за креатина, която казва, че чрез креатина ние ще опришивеем, но това изобщо не е вярно. Направени са множество проучвания, от които следва, че креатина е напълно безопасен. Само в едно проучване някакъв процент от хората са опришивели, но това дори не е доказано, че е от самият креатин. Приемането на креатин на прах е безопасен и ефективен начин за подобряване на нашата издържливост и покачване на мускулна маса. Само искам да добавя, че креатинът не е магическо хапче и след 1-2 седмици приемане на креатин на прах няма да покачите 10 кг мускулна маса и няма да се нацепите като някой бодибилдър за такъв кратък период. Истината за постигането на тези цели е редовни тренировки и правилен начин на хранене. Също така искам да вмъкна, че аз не подтиквам никого и не карам никого на сила да започне да приема креатин на прах. Направете собствено проучване и решете сами за себе си дали искате да приемате креатин на прах или не. Аз само споделям защо аз го направих. Ако видеото ви е било интересно и сте научили нещо ново, моля ви се, подкрепете ме, като се абонирате, харесате видеото и оставете по едно коментарче долу. Благодаря ви страшно много за гледането и до скоро!